Девид Хамилтън е автор с докторска степен по органична химия. Прекарал е 4 години в фармацевтичната индустрия, разработвайки лекарства за сърдечно-съдови заболявания и рак. Вдъхновен от плацебо ефекта, той напуска индустрията за да пише книги и да образова хората как могат да впрегнат ума и емоциите си, за да подобрят здравето си. Привърженик на идеята за един по-добър свят. Дейвид е автор на 11 книги, включително на поредицата Избрано от Луис Хей. Той е почетен научен съветник на благотворителната организация 52 живота, която помага на хора в нужда чрез актове на доброта. Привърженик е на добротата и работи страстно за да вдъхнови един по-добър свят.